Браво, браво на Боряна, страхотна топка. Страхотно браво, изпълнение. Браво, се, браси, страхотно. Браво, много чисто изпълнение. Браво. Уникална Боряна с много сложна топка. Изигра всичко. Много танцовална, закачлива, интересна. Аз съм Беля. Това е музиката. Да, точно. Така че... Браво наистина след грешката успя на да обръч. Направи, да, всички да свои бонуси. Атрактивните си фуетета. За които са и много високо ценени. Сложни за улавения почти във всяко движение. Всеки елемент има технически и трудност за уреда. А сега даже ще кажа нещо на публиката в залата. Тенис и волейбол са другите любими спортове след гимнастиката. Явно това я попита водещата. И книгите, за които всички знаем, че много-много обича да чете Боряна. 21,800. 13 и 100 за трудност и 8 и 7. Висока оценка за изпълнение. Висока оценка.